Jo, аз съм Кореш. No. Я, аз съм Спайдермен. Йо, аз съм Бабабъст. Така, сега ще ви покажа скъп. Така, аз съм скейтър. Дядо така твича рапки. DGK, OD, I love haters. Ето тука. Абе, мълчи ме, богове сте! Ей, Пикло, имаш ли 10 лева? Кажи ми, дай ми или ще ти счупя главата. Йо, аз съм Пето. Това е скейтърската мафия. Тогава ще те тропясам, момче. Моля, то умре! Какво стана? Нещо бургер, че я тук се е напил с рекийка. Еле, какво направих аз? Спайдермен идва! No? О, какво стана? Има там на земята, бе! Еми, Спинди, той малко се напи, умря и бургера. А и аз малко тук и се полюшкам надолу. Хорешо! Паднах от панжерата, не ми се отвори. No. Не ме би, батък, не ме би. Ей, пак ли ти, бе? Писна ми от тебе, бе! Хайде, гони си я! Ей, да ти се! Едно. Бягай, бе, не се връщай! Мангал! Защо се връща? То се връща! Сигурно се връща за да не спайди телефона! О, не! Той идва! Готов ли си? Да! Хора, вземахте моля телефона, ама не показвайте. Той се спайде. Спайде. Едно. Спайдермен! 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 Телефонът е мой!